Здравейте, уважаеми зрители на Национална телевизия КИС 13. Включваме се от градския стадион в Русе, който ще бъде арена на сезона, арена на матчът на сезона Североизточна В група. Първият класирането Добруджа гостува на вторият класирането Дунав Русе. И вие, зрителите на КИС 13, ще имате уникалната възможност да се насладите на това наистина уникално дерби. Не се наемам да ви кажа колко зрители са тук в Русе, но има агитки, както има агитка от Добрич и може би около 4000 зрители са тук на стадион градски в Русе. Мартин Керчев и Росен Каптиев са на топката. Началният удар ще е за отборът на Дунав Русе. И бомбички има, да, истинска атмосфера. Не е като в Бразилия, защото е много студено днес, но тук феновете ще се сгреят от тази игра, която очакват. Доста емоционално. Голямо шоу става, уважаеми зрители на телевизия КИС 13. Агитки по диагонала. По диагонала е агитката на Дунав за винаги, която винаги ще остане, нейният любим отбор винаги ще остане в техните сърца. Борислав Иванов, но аут. Феновете на Добруджа негодуват, искат корнер, първи корнер за Добруджа и има време да изпълнят футболистите на Добруджа корнер. Феновете ще бъдат доволни от тази среща. Тези, които не са тук в зала, т.е. на градския стадион в Русе, ще останат доволни от този матч. Град Русе днес е арена на събитията. Всичко е фокусирано тук на градския стадион в Русе. Добър пас. Опита беше добър, но не и подаването. Владимир Каптиев пробива, подава на брат си Росен Каптиев, обаче явно не видя, че неговия по-голям брат. Изритване на топка към корнера на Дунав. Това 0-0 не бива да ви заблуждава. Матчът наистина тук е много добър и емоционален. Остава само и голови да видим. Не спират да пеят феновите на Добруджа. Наистина студено е тук в Русе. Подкрепят се те своя отбор. Много си приличат двете агитки, между другото. Не чувам тук от кабината, но поне виждам феновете на Добруджа и мога да ви кажа, че наистина са доста грамогласни. 300 човека от 3 автобуса дойдоха те тук в Русе. Говорим за идентични са феновете на двете агитки. Преследват ги, не силно казано преследват ги. С тях се подкрепят ги във всеки един матч извън пределите, било на Русе и било на Добрич, което е наистина хубаво. Мариан Станев изритва напред номер 20. Така че наистина, драги зрители, вземайте си биричката и питието и не пропускайте, не ставайте от пред своите телевизори. При удара и Сашев и Кристиян Димитров лежат на терена. Държи се за крака Пламен Сашев. Държи се Кристиян Димитров за ръката, за главата, простете, но пък Пламен Сашев лежи на терена. Дано да няма нищо с Сашев в стомаха, може би с крак в момента, в който той изби топката от главата на Кристиян Димитров. Чрез съприкосновението е наранен. Той става. Георгиев помогна на Сашев да се изправи и няма нищо, уважаеми зрители на телевизия КИС 13. Тян Димов избила, Николай Петров с главички играят топката 3 секунди във въздуха. Росен Каптиев по лявото крило. Добра възможност пред състава на Дунав. Центрира добре към Владимир Каптиев. Уникален пропуск. Там е Борислав Иванов. Нов пропуск. Това бе пропуска на матча. Ядосва се Владимир Каптиев. Има защо да се ядосва. Пропусна златна възможност да дигне публиката тук на градския стадион. Ъгов удар. Не успя. Пламен Сашев не позволи. В крайна сметка не е точно така. Точно ъгов удар. И ето край, уважаеми зрители на телевизия, Национална телевизия КИС 13, край на първото полувреме. Дербито на 19-я кръг на Североизточна В група на градския стадион в Русе. Дунав Добруджа 0-0.
Вижте колко публика има, уважаеми зрители на телевизия КИС 13. 4-5 хиляди задлъжняли за футбол, истински футбол, и трябва някой да им го даде. Нещо става тук в момента, бой на трибуните на градския стадион в Русе. Фенове се ритат, бият се. Това наистина е грозна картинка. Днес има матч, а няма битка. Страшно става, дано да няма жертви. Извиняйте, уважаеми зрители на телевизия КИС 13. Събраха се, полицаите са там. Какво ще се случи? Продължават да се бият. Защо го правят това? Бият се, продължават да се бият. Наистина бият се, това е наистина ужасно. Дано да няма кръв. Полицаите са там. Ето се появяват и бомбички, ракети, виждам тук. Това, което успявам да виждам, драги зрители, фърлиха и ракета. Дано продължават, битката продължава. Някой трябва нещо да направи, къде са. Органите продължават, става още по-страшно. Наистина става страшно. Става страшно. Кой предизвика това нещо? Защо трябваше на някого? Ето, фърлят огън след огън, ракети се фърлят от единия сектор на другия. Това, което виждаме в момента на трибуните, е доста неприятно. Надяваме се, че ще се успокоят феновите. Няма как с вода да бъдат успокоени, защото е много студено, да я вземат и да настинат. Но това не е голям проблем. В случая гледаме мача Мартин Цирков. Там обаче Росен Каптиев, този капитан, т.е. голмайстор на отбора 0, в който пропусна гол в 53-та минута, спаси ситуацията и корнер, може би. Извинявайте, уважаеми зрители, наистина гледаме, ставаме разногледи, гледаме по трибуните, гледаме и на самия терен и в един момент се чудим кое е по-интересно. В момента по-интересно е на трибуните. Не, вече се успокои ситуацията спокойно, гледайте си мача и се наслаждайте на това, което национална телевизия КИС 13 ви предлага. Защом линейката не е влязла, значи няма контузени и няма прибити хора. Феновите, агитката на Дунав Русе се прибира към своя сектор. Те са шалови, не гледат мача. Гледайте мача, фенове. Не гледайте това, което става по трибуните. 25-30 минути до края на срещата. Няма резултат, т.е. има резултат 0-0, но няма гол във вратата. Въпреки това, матчът е наистина много интересен и динамичен. Диан Димов, добре Диан Димов. Наистина, Диан Димов, това, което трябваше да свърши, бе да подаде на Владимир Каптиев. Цирков запалиха огньове в агитката на Добруджа. Наистина много интересно, много емоционално. Все едно се намираме в Латинска Америка, уважаеми зрители. Ние сме на река Дунав в Русе и вие ставате свидетели на наистина уникално дерби. Не знам по-уникално дерби да се е случило в Североизточна ЧВ група и ние, телевизия КИС 13, ви го даваме за вас. Центрира Мариан Станев към Тачев. Пропуск на Ивайло Димитров, но и засада. Имаше Ивайло Димитров, бе в засада. Дунав Русе атакува. Корнер за отборът на Дунав Русе. Не аут в крайна сметка. Центрирането не се е случило така, както поиска Илиев. Но тук атмосферата е наистина като голям купон става тук, уважаеми зрители на телевизия КИС 13 на градския стадион в Русе. Въпреки студеното време, тук е много страшно и топло. Става наистина много интересно. Вече пушеци се виждат тук. Задушаваме се наистина. Агитките, русенската агитка отговаря на агитката на Добруджа. Чува се нещо, изнасят фен на Добруджа, явно човека, който е предизвикал скандала, полицаите изнасят човек, в смисъл не го изнасят, придружават го, не знаете, няма проблеми, и бутилки летят в момента. Доста жълти картони показаха, ужълтиха отборът на Добруджа, този с жълтите фанелки днес в Русе. Цирков, фаулиран бе Цирков, не бе фаулиран. А всеки момент съставът на Дунав ще вкара нов футболист в игра. Сменят футболистите на отборът на Дунав фанелките и не е така показаха те, както бе по стартовия списък. Не е ясно защо се случи това нещо. Бомбичките си се чуват идеална атмосфера тук на градския стадион в Русе. Как ги вкарваха тези бомбички?
Интересно е да ви кажа, малко зрители знаят сигурно, може и много, не знам, не държа да бъда толкова конкретен. Имат 20 минути, 15-20 минути, за да могат и двата отбора да променят това нулево равенство, което не заслужава да седи тук на таблото. Няма табло, разбира се, но вие знаете, че телевизия КИС 13 ви дава ви точна статистика и резултатът е 0-0. Припомняме на трибуните. Бой на трибуните. Вече има спокойствие. Има спокойствие, защото има полицаи около тях и са заобградили и няма как да се случи нещо опасно. Кристиян Димитров поляво не получава топката, Апостолов получава. Пасев с номер 7 веднага към Апостолов. Доста по-динамични и по-бързи са футболистите на Добруджа. Дигна крак Апостолов, но съдията Тодоров бе близко и не дигнах фал за състава на Дунав. Такъв има за отборът на Добруджа в момента. Николай Петров бе фаулиран. Той ще изпълни и фаула. Не. Предостави възможността на Ангел Маджиров. Става ври и кипи пред полето на Дунав. Пасев триково се опита да Илиев, но не минават номерата. Когато правиш трикови, трябва да ги правиш успешно. Много нерви. Фал. Лазаров май бе фаулиран. Пасев по-скоро и фал за отборът на Добруджа. И това бе края на срещата, уважаеми зрители на телевизия КИС 13. Футболистите на Добруджа се прегръщат, все едно са влезли вече в Б група, но не е така. Все още не са влезли в Б група. Матчът за сезона завършва 0-0. Има доста кръгове до края на първенството. Резултатът е 0-0. Коментатор бе Илю Драфилов. Останете с национална телевизия КИС 13.